И така, хора, ще се покажа лицето, ако направим 200 абонати и мама и тати ще ми купат нов лаптоп. И там, ако достигнем 100 абонати, да, тогава ще си покажа лицето и ще си махна очилата. Ако имам запис на екрана, тогава ще можем да правим видеоклипчета. Така че сигурно юли, август или септември месец, 14 септември или 15 септември, не знам кой месец, ще ми купат лаптоп. Така че само ще се покажа лаптопа, като ми го купат. Така че, ако някой коментира кога ще ми го купат лаптопа, не се знае. Лаптоп. Да. Тогава ще си покажа цялата стая. Ще си покажа новия апартамент, който сега е в ремонт. Да. Така че помислете дали ще се абонирате за канала ми, за да си покажа лицето. Да. А от мен. Чао!